Провалиха ли се пазарите в постсъветските икономики? През последните 20 години, откакто се разпадна Съветският съюз, много постсъветски икономики, като тази на моята родна страна, Русия, се опитват да достигнат икономически просперитет. Това е причината много хора да си зададат въпроси относно добродетелите на свободния пазарен капитализъм. Бих поспорил малко, че това е провал на този капитализъм, а по-скоро мисля, че е провал в създаването на подходящи условия за неговото съществуване и проспериране. Ето защо по-правилно е да се запитаме защо някои икономики са се развили по-бързо от други. Най-успешните икономики в преход са тези като Азербайджан и Полша със среден брутен вътрешен продукт над 4%. Тези икономики в преход също така може да са се намирали на външния стълб на Съветския съюз, където техните институции са нямали корен. По-успешните страни са повече икономически и политически свободни, имат ниски нива на корупция и инфлация и прозрачни политически институции. Всичко това комплексно е предпоставка за успешен работещ механизъм на капитализма. От друга страна, държавите с относително слабо икономическо представяне, като Русия, Украина, Беларус и някои от Централна Азия, не се развиват с такова темпо заради това, че не са създали свободна пазарна среда. Така за тези слабо развиващи се отчитат и високи нива на корупция, ниски нива на икономическа и политическа свобода и слаби и нето там ефективни права на собственост. Всички тези проблеми правят капитализма неефективен. Бих искал да добавя, че приходите от петрол са склонни да замаскират икономическите проблеми, пред които е изправена дадена страна, и това пречи по определен начин на правителството да реагира чрез реформи. Докато много постсъветски икономики притежават големи частни пазари, те все още трябва да извървят дълъг път до наистина истински свободен пазар. В този смисъл, слабото икономическо представяне на някои държави като Русия е резултат от неадекватни или неосъществени реформи, а не от провал на капитализма. Свободният пазар няма шанс да успее в страни като Русия и няма и да има тази възможност, ако не се приложат пазарни реформи.